Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем състезания. Нещо, което не сме правили от наистина адски дълго време. Не паркури, не някакви лупинги, а състезания. Като доброто си старо време. Разбира се, има тук там някои странности, но ще ви харесат. А преди да започнем, ако искате още такива епизоди, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И ако желаете, разбира се, отстъпки в WZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде. Сега има ли буст? Май да. Има. Май. Би трябвало да има. 56 чекпоинта, 6 км. А той поинт, няма да се въртим в... Мале. Не бе, той е почти кръг бе. А, не, не. Не е кръг, това не е кръг. А, добро е, добро е. Добро е. Има един трансформ, втори, трети и финиш. Три трансформа само има. Не са поне две обиколки. Не, не, аре, четири са, четири трансформа. Успех! Кога почва бърналта? Не, кеф. Добре. 99. Перфект. 99. Айде чат, пожелайте ми успех. Сашка Ласева, втори път. Брат, това горкия ще убие. Ето тя е пред мене. Нали? Аз се смажа. Газия така, дано те забави, дано. Аз се смаза. А мене ме забави, ударих я по картуната. Па няма да е удрим. А няма буст, той е с хекс, ес. Не, след малко ще става, най-вероятно, ако има. Дано няма. Много е тъпо. Абе, не видях чекпоинта. Коце! Майко! Какво бе, брат? Не видях чекпоинта. Брат, аз мисля, ще продължи напред, пак не гледам. Пак не гледах, човек. Знаеш колко не запакирам. Аз съм последен. Чао, колеги. Чао, хангере. Браво, браво, Коце, браво. Давай, тя как са толкова плавни всички. Абонирайте се. Ай, има буст, ай. Йес. Ангел, сега ще му даде лада, нива и... Няма, фе. Се тия тъпи за бой, бе, лу. Не знам. Аз ще ми даде картин количката на шорта вчера. Оооо, много добра беше. Много добре влезе. Чивате. Коце, давай, само ние сме. Искам смяна на колата. Коя разликата беше, че почти цялата обиколка ти е с нея. Те объркаха чекпоинта. Маре, колко е завъртяно. Shadow Hex. Трансформ. Shadow Hex. Не, това бе, брат, какво е това? Ко ми даде, бе? Аз се обърна с... Доминатор ми даде. Мъсъл. Ти си чудна кола, Жигули. И аз съм с... Аз съм с миналата кола на такова, на механиците, брат. Къде е пътя, бе? А ние спирачки. Монстър е с най-хубавата си кола си, брат, и пак... Абе, лукни, бе, да съм и направи! Абе, аре, давай, бе! Монстър не вижда чекпоинтите, това е добре. Добре, че е Кьоров. Смяна! Кога стигна? Смяна, бе! Мотор! Идеално! Бой това, бе? О, не. Къде аре да ги бием, брат? Аз се обърнах! А, мотор, бати! Айде, бати то, газ! О, банши! Йес! Аз баншито съм изсвикнал. Василе, къв мотор си, бе? По-бавен мотор, ама има смяна. Аз съм на смяна вече! Дай ми нещо хубаво. Как ви кефи трансформ, бе, брат? Раптор! Защото е забавно път, бе. Мо взема се. Раптор ми даде. Не, кемпер, бе, брат! Кемпера, брат! Аз не мога да играя, че който те не са направили като хората. Не мога председали, че има или не. Сега съм възвим ли го или не го взем? Аз съм напълно окей с чекпоинтите. Само в началото бях малко шашмаш, ама... Няма да игра, дай ми патриот. Зато ми дава възможно най-лошите неща. Последна смяна? А на другите им дали спорт никой, окей. Феникс. Някой, брат. МК2. Кой е зад мен, бе? Монстр, бе. Майко. О, Лекси със опресор МК2. Оле-ле. Финиша! Айде! Няма! Няма! Първи съм, за малко да ме мине с неговата кола, брат. За съвсем малко. По-дълга му беше. Айде! Пуснеш. 7 км.
Имаше, да. Сега ще видим, Сега ще те разберем. От Grove Street. Не, буст няма, трябва да се загреш. Въртим се. О, това как се преш, аз не го помня тази. Леле. Човек, тука ще има много рампи. Много добро. Леле, как ще летим? Нали знае, че тука сега не наручно ще тролят с рампата. Това ще е много тъпо. Не, няма да има контакт, май. Има контакт. А, GG, значи това ще е много болезнено. Окей, хора, понеже снимам сега, няма да говоря по време. Да, има бърнаут, добре. Как се прави това нещо, бе? Бърнаут е много скапан. Лесен е. Как се прави, бе? На мен не ми работи нещо. Чакай, бе! Е, сега. Е, бак ти реглето. Мой дарен, двама си спукаха гумите. Супер. Ама дия наш отбор. Айде! Не пипайте Сашка Васева, изписва долу в левия гал. Ще я ударим. Сашката. Васе ударя. А. Къде се с... Чакай, къде? Това не забива, бе. Тя чекпоинт са ужасни, човек, аз съм видял. Това принц малко е крок. Дай, шорте. Аре бе, контакта, кога ще се включи? Малко. Ох! Айде, изнасяме го! Чакай, бе! Убих го, коце! Бягай! Митко е за тебе, монстре! Имаме нитро! Давай! Къде е нитрото? Как е нитрото? Хикс! Не му казай, няма да разбере, няма! Аз не знаех, че има нитро! Топ модбор! И се карах без нитро, брат! Мале! Старай, пак ме изнесуха! Е, скле! Не, ти си блъсна с някой, аз съм те ударил. Лошо мене ме изнесуха! Ангеле! Не мога да си отказвам, ангел! Затича се бордюра! А защо? Защо моя ме бута, брат? Не, Митко, бе! Не! Знам, че се блъсах на чова. О, леле, без диска се ударих. Да, аз съм от този отбор. О, са чекпоинти. Стабилно много. Много! Чай, че аз се ударих, не го видях това. Зитай! Те хванах, Гоше! Гоше! Обърнах двама от вашия отбор, обаче... Ето па, Гошко! What the fuck? То пичо, мля. Аз съм убиец. Какво случва, брат? Бат тъпата кола, бат тъп... Аз се ме бати преднината, не знам. Давай, Коце, давай! Аз... Добре, че аз ти дарох тази преднина. Да... Сни ме, брат, аз си говори, хай му. Има слипстрим, Коце. Добре, че Васил ме бутне, иначе ще я казвам. Да, се разнаеш слипстрим, някой виж къде съм, аз виж къде сте на някой... Аз защото аз убих шорта. GG, аз съм идиот. Колко бе, тука сме те? Оле, мой ще да ме завърти. Чак да сам нам просто. Ставам да ме убиеш. Брат, ама тия коли са бъгави, не се карат. Да. В смисъл, като се ударите с друга кола не мога да... Аз защото те са някакви ниски, брат, и затова. Просто тука не става... Аз съм мъртъв, минавам по пътя, по който всички други минават. Чао, Коце. И ес, разминах се с монстра. Завъртях. А, видяхте, Коцио. Давай, шо. О, доджнах един. Опа, бутнах наш без дискъм. Ама се не види. Добре, наваксах. Върнах си позициите. Брат, не. Аз малко се усрах. Лагна ми! И на мене. Мале, тука сте се изпотрепали много тежко. Браво, шорт. Так брат, умрях, брат. Той ме спря. Давайте, ето го това, жълтия. Седнете малко с позициите. Аз съм зад четвъртия и третия. Шорта е четвърти. Заваля сняг. Айде, колеги. Ай, Саша го боцна. Какво никой не босне по така, шорта замира! Василе! Чакай! Наваксах една позиция! Не, е малко трудно, аз се опитам да те босна. Това се кара ужасно. О, Васил ме обърна 3 часа, бата се обръща. На сняг. Кой е то вторият сме някакъв? Брата, как се кара на сняг, бе, помощ? Добре. Държим първите 4 места. Третия монстр е близо... Даже 5 шорта още назад! Е, не мога ти ме обърна, аз не можах да се обърна 2 часа, бате. Супер. Е, и още сини ме блъснаха. Браво, това ми харесва, много добре се получава. Той е на обиколки ли, бе? А, те обиколки. Олеле!
Ще ги скъсваме. Имаме шанс, значи, монстъра. Да, има. Само да пъкъпам, аз леко лека ги настигам. Лагва ми, обаче има ролбаква, бе, човек. Не може така. Фално на ваксвам има ролбак, не изведнъж. Мале, на сняг тази обиколка ще бъде брутално зле. Да. Ще направи ми място да мина. Кой е то зад мене, бе? Не, не, кефи как има хора от отборите, не питне, значи са ни от отбора. Ами... Така е най-сладко. Йес! Завъртя ли се монстъра? Не, опитва се да ме бусне. Идвам, виждам го! Заведнъж едно контакт. Здравей, монстре. Добре. Опа, объркахме страната. Много лошо. Ой. Брат, цакна ми сада линията, бе, брат. Защо? Защо тръгна към мен? Ох, не знам, малко се просто бях с нитро и не можах да го задържа, брат. О, не, то ме настигна. Не, не, не исках. Бях с нитро. Да му се не види как го обърках тъй. Тя пусме да ги разкара, защо ги има? Шорта е зад мен. Така ми никакъв смисъл. Това ще се пробва да ме бутне. Искам да няма буст. Да те блъска, шорта, да те блъска. Осили, идвам. Знам, за жалост. Лошо, за първи път да съм зад теб. Пред мен. А, пред теб. Добре. Дай, пропусни дай, ме, дай, пропусни дай, ме! Вече нямаш. Ай! Не! Добре, изпрах си, изпрах се. Мале, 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 аз как се прецагах да не взема оффроуд гуми! О! Браво, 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 браво. О, Василий, идвам. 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 Идваме ролбакваш. Аз знам как да ти измами обаче. Не знай. Да, знам. А, да, играй, траш. Бакша ли е траш? Дай, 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 дай. Добре, добре. Взех се боя. А за кола е траш? О, фак. Гадна табелка. Румец си, че я махна нещо. Брат, ще я настина скъл, ако не ме бяха блъснали челно. Аме няма да не си не покажа. Леле! Монстъре! Ударих ли те? Си не ме изкарал ти като състезание. Това удари някакъв. От нашите. Не, често това звук пръсна. Ако не ме бяха блъскали, така нито един път не го оцелиха. Мене ако не ме бяха блъскали, ще го спочитат в тези проблеми. Мама ви се съхнала. Суха, гадна майка ваша. Но даже не се е кръстил. Няма, той коцака ме отдръпна, той ще че. Леле. Не го е нацепил още някъде. Нали? Мен ма удари наш между другото, ще ме минеш. За много малко. Ударете монстра, аз съм зад него! На оня, на оня мос имаше толкова много хора, аз нарочно ги изчаках да минат за едно блъстно. Мене на оня мос ме скъсаха. Обърнах. Ами за това аз ги изчаках и просто как няма да минах. Аз трябва обаче да наваксам и да ви настигна за това. Айде, джиджи. Ако ударите монстра, аз съм точно зад него. Ще взема на третата позиция. Вземете ударете, Васил, бе! Няма ми я вземе. Няма кой да ме удари вече. Сори. Ой, от какво подскочих? Браво. Много умна кола. Ей, монстре... Два пъти, три пъти го настигам и три пъти ме блъскат, като го настигам. Така, еми добре, ние взехме първите места. Браво, отбор! Да, моите са на майната си. Джи-джи! Много добре, добре. Тюке. Тюке. Много добро. Какво е ти, брат? Много добро. И аз с моята ориентация ще го мина това да знаете. Не, тук няма да се объркваш толкова. Виж. Какво е това, бе? Шортлик, мога го тухаш, брат. Брат, как мога ме набичиш на отзад, бе? Изи. Перфект. Перфект. 98, брат. Стига, е. А, Мишо си пръста гумите. Айде! Трети рун, Сашка Васева. О, Мишка. Окей, гора, време е да ги късваме. Здравей, как си днес? Добре. Бива. О, шорти е до мен. Пръст на газ. Сери, каква е така кола, бе? Таратайка. Виждам, да. Мале. Няма да игра! Не ми дали, че портерия пресе! Лекам! Няма да игра тази глупост, брат! Упрете си играта! Хора, видяхте! Видяхте, ето това ми даде по този чекпоинт! Аз съм последен, няма да игра! Браво, монстре! Чекпоинтовете колко малумно са направени, бе, брат! То са... Монстре, ужасни са!
само се върчиш кръг, брат. А не, защото аз съм последен. Идеално монстър е. Добре. Аз се обърнах. В смисъл, аз първи отзад напред. Не ми даде чекпоинта играта. Ако минах перфект. Пак не ми го даде! Ей, мой. И моя не го даде. What? И моя? Моя? Моя не го даде. Ти да ми дадеш бе игра. Защо е? Сървъра лагва. Сървъра лагва. Да, да. Какво стана? Аз също си минах пред чекпоинтите. Въпрос е, че не ми отчиташе, че съм го взел преди някакъв. Не, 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 дидосват, бат. Бат, изкапаната игра по клета, бе, брат. Просто гледай да ти светнат в синьо. И се удари сам. Окей, това някакво. Нещо ще настигна, брат. Ангеле, нали знаеш, че не сте с по-бързи коли? От нас чекпоинтите, бе! Сте много по-бързи. По-бързи, по-бързи, по-бързи. И на всички са така. Дидосват сървъра, майбата. Мен ми даде Wrong Way, бе! От това, бе? Не ми даде Wrong Way. Ай, на мен Rock Ray. Ахахаха, си го взех! Бате, аз карам напредък, каквото става, става. А, това е малко, няма да играе. Всеки трети чекпоинт трябва да се връщам да го взимам. На всеки е различно. Първото място заради тъпотията на играта, това е малко. А, кой го взе първото, то на всеки лоудва различно. Сега съм не отпеле. Окей, интересно. Бърти си игра. Бах ти дилея. Нямаш нали? Поред мен е... Поред мен е играта на мини игрите много хора, бате и... Моя самия сервер да му е малко тежко вече. Добре, аз се предавам, брат. Няма да игра, тъпа игра, брат. А, тука проблема си беше от тебе, да. Ти си го обърка. Брат, на мен дилея ме е бах големия. Добре. Можех да съм първи, ама на шорта му върза. С кое? Че ли трябваше да спираш за някого чекпоинта? Спирах! Спирах! Еми, значи да, вързало ти е точно. Защото и аз бях първи. Аз бях първи. Кот, ти беше съвсем самото начало, брат. Ние вече сме на майната си. Този е 21-ви, продължава обаче. Между другото, тази карта е много тъпа. Само завиваш. Искам просто си... Е, бате ти, кой искаш са... Не! Не! Шорте! Мерси, мерси, мерси. Карам стабилно. Той ме подведе! А, няма да играм. Видяхте ли го това? Та, която толкова ниска. Шорта ме подведе. Ти, какво направи, че караш по мене? Еми, първи си нормално. Не, тъпя доминатор, братле, се обръща, брат. А, мене пече слънцето и не виждам нищо. Тук бъга с невидимата страна. Да ти изпече главата, ама те другите ме разсейват. Брат, не срами пече мега. Вижте бе, вижте бе, вижте, погледнете, вижте откъде му мине такова, вижте, забрежете. Вижте, погледни. Лагна. Шорта се телепортира на моя екран. Вижте, това не мога направи. Лагна. А искам да мина от тук, за да получа кърбус, погледни. Погледни. Глед. Давай, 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 давай. Погледнете. Ай, кажете ми как това е нормално. Фиксате си играта. Си, това не ми го е дало още. Аз съм изпуснал чекпоинти няколко на всичкото отгоре. Аз се чудя просто... Дай. Аз не колко 100 хиляди, аз съм на 18-то място. Окей, аз съм мога да взема чекпоинти, добре вече. Коце! Ой, та семка малка, коцешка. Ей! Кво стана, бе? Yes, бе, така, само котцето ми остана. Но то някъде се удари. Не! Финиш е отпред! Коце! Ще взема, брат. Аз няма взема шорта, брат. Не! Гледаш ли колко малко... Ако шорта не ме беше прецакал да се подведа по него. Уха! Започнахме с първо място, след което завърших четвърти, тъй като беше доста блъскане. И може да съм малко по-напред. Ама понякога и аз бъркам. След което завърших на второ място, можех да съм и на първата позиция, ако не се бях подвел по шортлинка. Но няма значение, аз лично адски много се забавлявах, надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.